Здравейте на всички, аз съм прогеймър и искам да ви кажа едно нещо. Покажи се, човек! Какво сега ми като влезете на канала, който показва Dream League Soccer там преди 3 дена. Или 2. Да, нещо. И нали давате надолу, там като има една стрелкичка, цъкача и показване на всички видео. Обаче там не излизат. Показване на всички видео. Да. Виж. Щалица. И на мен ми излизат. Може би има някакъв бък. Сега ще видите. Парицки, марицки. Не, камера, не. То не се вижда. Ми спри. И сега, нали вижда? То не се вижда. Как ще се вижда? Ай, сега се вижда, трайте. Значи, изчакайте. Момент. Да се напиша канала. Ники Polar и ви излиза на прогеймър. Нали, вижте, 27 видеоклипа. Нали, вижте така Dream League Soccer, където е. Нали, виждате? Да. И давате ти сега надолу, тази стрелкичка. Так. Нали, тук другите си. И е това. Показване на всички. Хоп. Хоп. Сега не трябва заради ето. Преди 22 часа 7 показване, ето вижте. Обаче на мен не ми излиза. Как ще? Не, ето вижте рекламата там, дето съм правил. Има и giveaway. Да, има 7 показвания. Кога ще правиш giveaway? Не забравяй. Ай, Да, това бяха с прогеймър и ай, чао. Чао. Кефете са брички пити, чао.